древните, докато дишам се надявам. Какво търги, злато? Знаеш ли, че не прощавам? Кум спиро, спиро. Оле, мале, драга моя, дишаш ли, ще се надявам. Таргите ми шена, како? Рапни зрени ще редолу, с нета пускат само порно. Формулата на успеха. Време е да питаш пета. Сутката при твоя. Май тази не е моя. Имаш ли до парти, а? Не се косиш от пожар. Ала мала да беда. Виждам мислиш, не е право, май затралала. Търпара, бла, бла, бла. Тръкам твърде много, пак съм яка бутала. Аз съм топ мадама. Мадама. Ама ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Айде да се прости. Айде ще малко мъжки. Мъжки. И вече здраво на земята. Абе, за какво говорихме тук, братле? Кай за какво е? За таргет зоната. Ясно, окей. Пицата ми потна е, сюжетът ми е къс, работата потна е, нямам вече хъс. Искам и от мене шоуто на слави, повече от филмто звезда да ме направи. Ето виж Роксана, езици проговори. Майстрото се хвана и на руски се отвори. Да пееш ти като циганка, ма Защото си ви ходи. слушай ме сега, кумири не се спори. Хайде гер. Днески философен знам, имах таскал Цербер. Хайде бе, добре И детето и мезето, водят ти къде? Къде? Аз съм топ мадама. Ама ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Нямаш ли задръжки? Аре дръж се малко мъжки. Мъжки. И вече здраво на земята. Съм звездата. Тя е звездата. Нямаш ли задръжки? Аре дръж се малко мъжки. Мъжки. И вече здраво на земята. Аз съм топ мадама. Ама ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Нямаш ли задръжки? Аре дръж се малко мъжки. Мъжки. И вече здраво